отворете прозореца на програмата, който виждате пред вас и създайте нова база данни. Изберете мястото и името, което искате да зададете. След това откриете Table in Design View. Изберете да направите нова таблица. Първото поле е ID Personal и типът на данните в него е Auto Number. За останалите полета, Name, Family и Position, типът на данните е Text. За полето Position трябва да зададем стойностите да се избират от трите възможности, а именно сервитьор, барман или управител. За целта на страницата Lookup в полето Display Control избираме List Box, в полето за източника на фиксирани стойности Row Source Type избираме Value List и в полето Row Source изброяваме стойностите с точка и запетая. Тези стойности са именно сервитьор, барман и управител. След това задаваме полето ID Personal за ключово. И затваряме таблицата, като я запаметяваме под името Personal. По същия начин създаваме нова таблица с полета ID Drink, с тип на данните Auto Number, Name е второто поле. Типът на данните, за което е текст и price, за който типът на данните е currency. Задаваме полето ID Drink за ключово и запазваме таблицата под името Drink. Следващата таблица ще съдържа полетата ID Order, Table, Date, Start Time, End Time и Personal. Типът на данните за date, start time и end time е date or time. За полето personal типът на данните е number. След това за полето date задаваме формат на датата short date, а за start time и end time, short time. За полето personal задаваме стойностите да се избират от таблицата personal, която вече създадохме. А в полето table задаваме стойностите да се избират от списък с числа от 1 до 5. Задаваме ID Order като ключово поле и запаметяваме таблицата под името Orders. Създаваме нова таблица, съдържаща само три полета: ID Order, ID Drinks и Number. И в трите полета типът на данните е Number. Полето ID Order задаваме стойностите да се зареждат от таблицата Orders, като в полето Display Control избираме Combo Box. А за полето ID Drinks данните се зареждат от таблицата Drinks. Тази таблица не може да се определи ключово. В появилия се прозорец избираме No, защото при избиране на Yes програмата сама ще дефинира ключово поле. Сега трябва да създадем връзки между таблиците. Това става като от менюто Tools, изберем командата Relationships. От появилия се прозорец добавяме таблицата, между които ще създаваме връзки. Затваряме прозореца
и създаваме връзките между таблиците, като хващаме поле от едната таблица, в случая Drinks, и го завличаме върху поле от другата таблица, Clients. В появилия се прозорец при необходимост се настройва типът на връзката. По същия начин се правят връзките и между останалите таблици.